моля, риба, най-краща риба, традиционна скумрия, шафрит, кефал, хамсия, калкан, всичко, моля, риба дава мозък, риба дава сила, а който разбира тук си спира, рибата, моля, господи, госпожо, айде, не ме след да те върна, после сте едно риба, бе. Риба, моля, риба, айде, рисам рибата, рибата, о-о! Риба, моля, хамсия, традиционна, кефал, пастърва, калкан. Заповядайте, господини, минавайте, айде, кажете, риба. Уф. Добър ден. Добър ден. Искам да взема риба. Има риба, господине, какво искате? Каква риба има? Хамси, има кефал, има... Хамсия искам. Ето едно хамсия. А? Ма това не е ли скумрия? Ти си голям тапанар. Как скумрия? Той хамсия, виж, 100% хамсия. Прясна ли е? Прясна ти, най-прясната. Преди 3 минути и половина цялата мърдаше. Ами, защо са и затворени очите? Ти си много прост, бе. Човека спи, бе, не виждаш ли, бе? Я? Тя и мирише. Мирише. А ти като спиш, господине, може да изконтролираш ануса. И нали ти пърдиш? И те изсървава се рибата, бе. Пръдна на момичето, бе. Какво не, бе? Ще вземе рибата, ще вземе, що ме не кара да изкара, бе? Цигански работа, вашите работа, бе. Риба, моля, хамсия, моля, всичко имам тук.